Здравейте! Един от митовете за европейските проекти гласи, че информацията не е публична, тя е скрита за определени хора. Това абсолютно не е вярно. В интернет се съдържа цялата информация, която ви трябва. Ще ви дам два сайта, които може да следите всеки ден и да бъдете информирани. Сайт номер 1 www.eufunds.bg и сайт номер 2 www.eumiss2020.government.bg. Намираме се пред статуята на свободата в Ню Йорк, само на километър от нея, а тя е символът на свободата. Да имаш информация и да можеш свободно да боравиш с нея. Най-добрият начин да разберете какво ще е бъдещето ви е да го сътворите сами. Предаването "Имам идея" на TV1, което стартира на 1 октомври, ще ви запознае с европейското финансиране от А до Я. В България липсва национална стратегия за усвояването на 16 милиарда евро, които ни отпускат европейските фондове. Усвояваме само много малка част от тях, а другата връщаме без да сме използвали. Ние искаме да ви разкрием пътя на безвъзмездните европейски пари до всеки гражданин, всяка фирма, всяка институция и всяка организация. Да узнаете какво, къде, кога и как да направите, за да финансирате вашите идеи. Да разберете колко можете да поискате и да обосновете това така, че средствата да бъдат отпуснати точно на вас. Кралицата на проектите Таня Илиева твърди, че всеки, който умее да чете, пише и смята, може да се научи да печели проекти. Като водеща на предаването "Имам идея", тя е поканила майсторите на европейското финансиране в студиото на TV1. На разбираем език, с много практически съвети и уроци, вие ще откриете безкрайни възможности за превръщане на вашите мечти в реалност. Бъдете с нас от 1 октомври, за да изградите едно невероятно бъдеще за вас, за вашите близки, за всички българи.